Просветният министър посочи, че учебната година е приключила дистанционно за повечето класове, а решението за това е взето още през месец април. Учебната година приключи за 7 от 12-те клас. За първи и трети клас приключи последните дни на май месец, четвърти, пети и шести клас приключи миналата седмица, 12-ти клас също приключиха през май месец, т.е. само за 5 класа не е приключила учебната година. През лятото ще има присъствено отучване, но не за всички. Ще бъдат обхванати над 50 000 деца, които по една или друга причина не са успели да се възползват от дистанционното обучение. В момента над 50 000 деца, за над 50 000 деца се провеждат дейности за преодоляване на образователните трудности. 54 000 деца по-точно и те предстои да се увеличат. Тази година техният обхват е увеличен. Не само тези ученици, които имат слаби срочни и годишни оценки, но и учениците, които не са участвали ефективно или въобще в обучението в електронна среда. В някои европейски държави по време на изолацията е изпробвано и частично присъствено обучение, но пропуските са се оказали повече от ползите.